Господи, тази вечер Твоята църква застава пред Тебе и иска дух от Твоя дух. Дух, който е напоил Твоето Слово. И тази вечер, докато заразсъждаваме върху божествените истини, ние Те молиме, дай ни да разбереме онова, което Ти си скрил като съкровище, което ние трябва да изровиме. И тази вечер, Господи, ние оставяме своите мисли на страна и те молим, дай ни да приемеме Твоите мисли, които винаги са по-високи от нашите и по-превъзходни от нашите. Всичко това се молим в името на Исус, нашия Господ и Църквата Божия казва. Амин. Може да вземете местата си. Наличието на дъска вече ви подсказва, че и тази вечер продължавам с поредната проповед, която е озаглавена пред образа. Тази вечер бих искал да ви говоря за а, възцаряването на цар Соломон като предобраз за възцаряването на Христос. Възцаряването, или по-конкретно тази вечер ще говоря за помазването или помазанието на цар Соломон. Помазването на цар Соломон като предобраз за възцаряването на Христос. А, от най-древна християнска традиция, още от а, първоапостолите, ние сме разбрали, че в Стария Завет се крият предобрази на идването на нашия Господ и начина по който Той ще положи живота си за нашето спасение. Разбира се, в нашата традиция, а, тъй като ние сме а, библейска традиция, ние много обичаме писанието, изследваме го и се натъкваме на стихове, които са в, а, било то в Евангелията или в текстовете на посланията на апостоли да кажем апостол Павел, който е написал най-много послания. Огромна част от старозаветните текстове, които са цитирани в Новия Завет, са в посланието към евреите, да кажем. Огромен набор от текстове има и в Откровението. Там обаче те не са цитирани дословно, а те са изказани така, че са вплетени в самия разказ за небесната действителност за която ни разказва Йоан, и само един изключително добре познаващ текста на Стария Завет. Човек може да разбере, че откровението на Йоан е вече откровението на всички откровения, което което включва в себе си всички предходни традиции. И апокалиптичната традиция и традицията на мъдростта, и свещенната история, и законодателството. Там вече всичко е в най-висшата му форма. И а, ако, някой, а, ако трябва да направя една аналогия, а, като, като сравня библейските текстове с танц, да кажем писмото на апостол Петър или дори ако щете на Йоанн, който е написал и Апокалипсиса, в сравнение с Апокалипсиса е ръченица. Много просто нали, смисъл, Бог е светлина, в него няма тъмнина, онези, които са от Бога, са синове на светлината, онези, които са от дявола, са синове на тъмнината. Едни много прости ритмични стъпки, но откровението на Йоанн вече е валс. Там стъпките са за майстори, така да се каже. Но мисълта ми е такава, че от първата строфа на Новия Завет до последната, Стария Завет е цитиран многократно, като на нас ни е демонстрирано, че за идването на Исус Христос е било предсказано. Но, вижте, интересното е, че в нашата традиция ние много често а, се опитваме да отъждествиме Христос с някой, с лице. Да кажем, Исус е а, като Давид. Исус прилича на Давид. Или по-скоро Давид загатва идването на Исус. И търсиме сходни характеристики. Или Исус е като пасхалното агне, което се принася в жертва. По-късно той е наречен Агнеца, който носи греховете на света. Тоест Исус е отъж, отъждествен или с реални фигури и неща, като да кажем животни в Стария Завет, или пък с такива, да кажем, други неживи предмети. Като да кажем канарата, от която Израел пие в пустинята, е духовната канара, от която ние пием в Новия Завет. Исус Христос, Неговото учение и така нататък. Не знам дали сте обърнали внимание обаче, в последните проповеди, в които аз правя сравнителен анализ между текстове на Стария Завет и на Новия Завет, аз не ви давам просто лица. Аз ви давам събития или неща, които служат като матрица, в която нещата са наредени изключително добре така, че всъщност те ни загатват и ни обясняват дори ако щете хилядолетие преди идването на нашия Господ, как нещата ще се случат. Вие разбирате, че хората, на които Исус Христос е говорил, юдеите, независимо дали те са го приемали или са го отхвърляли, много добре са познавали Стария завет. И те са го познавали не само като текст, а като контекст. Това са две различни неща. Текста е едно на ръка, но контекстът е съвършенно друго нещо. Аз много пъти съм ви давал пример и пак ще ви го дам, макар че трябва да спестявам от времето си, тъй като и тази вечер имам нещо много интересно, което ще ви поднеса. Например, най-важният ритуал в храма в деня на очищението, ритуала на Йом Кипур, на, на, очищението на храма. Това нещо ни е разказано в 16 глава от книгата на Левит в най-малка подробност. Какво трябва да направи първосвещеника, как да се облича, къде да се мие, каква кръв да принася първи път, втори път, трети път, къде да, къде да помазва, къде да ръси. Цялото това нещо е описано в изключителна подробност. Но нито думичка, защо? Защо по този начин? Няма обяснение на смисъла. Сега, разбирате, че този ритуал, той е, е бил жив в съзнанието на хората, на които Исус е говорил. Те не само са го познавали като текст, те са го познавали като контекст. Те са били в храма, те са били в това вибриращо присъствие на Бога в тълпата на външния двор, събрана във външния двор. Те са били, вероятно, очевидци на първа линия, когато народа се е скупчвал около. Първосвещеника, който е трябвало да хвърли жреби, за да се види на кой от двата козела ще се падне жреби, т.е. кой от двата козела трябва да бъде за отпущане в пустинята и кой трябва да влезе в храма, чиято кръв да, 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 да допринесе за очистването на греховете на Израел. Но мисълта ми е такава. Хората, които са чели Библията, старозаветните и новозаветните текстове, са били добре информирани. Ние трябва да свършим двойна работа. Ние първо трябва да се запознаем с текста. Текста е тук и той е ясен. Ясен смисъл. Черно на бяло е написан. А, но след текста идва другата къртовска работа. Създаването на контекст около текста. Опит за възстановяване на това какво всъщност е случило. Така че ние да успеем доколкото е възможно за нас да го, да го разбереме в пълнота. Триизмерно, ако така мога да кажа. Така, днес бих искал да ви покажа за пореден път, че Исус е изобразен в Стария завет не само от едно лице, в случая Соломон, но от едно много важно и съдбоносно за Соломон действие а именно неговото помазване за цар и неговото въвеждане като цар в Ерусалим. Първо да започнем от там отъждествяването на Христос с лицето Соломон, което след това е главно действащо лице в събитието, за което говорихме. Тук ще си позволя да пиша в два цвята, а, както съм го правил и в другите моменти. Този път има по-широка дъска. Извинете, ако линиите ми не са точно прави, но вие в съзнанието си ги виждате прави. Така. Говориме за помазанието на цар Соломон. И, респективно, ние ще го, ще го сравняваме с нашия Господ Исус Христос. Господ Исус Христос. Така, основният текст, който ще ви дам тази вечер за размисъл, в който ни се разкрива поредната матрица, която е предобраз за а, някои от важните моменти от живота на нашия Господ, а, се намира в третата глава от книгата на царете. Извинявам се, трета книга на царете. Когато пиша и чета и, и мисля, се получава така. Ще ме поправят. Така. Трета книга на царете. Трета книга на царете. Първа глава. Това е основният текст. От новозаветните текстове ще ви дам няколко неща, които, така, които ще станат ясни в хода на, на, на тая сравнителна характеристика между две главни събития. Така, Първо, кой е Соломон? Соломон е сина на цар Давид. Това е ясно като бял ден. За съжаление обаче Соломон е много противоречива личност в еврейската история. Така, против, противоречива е защо? Защото той започва добре, обаче завършва много зле. Започва като младия цар, който е избран измежду синовете на Давид да бъде, да бъде цар на Давидовото царство, респективно, той да е човека, чрез който Бог ще трябва да. да Продължи царството, да укрепи царството и който да съгради храма на Бога. Едно изключително, едно изключително важно събитие. Но а, въпросът е такъв, че в хода на времето, Соломон, който получава един особен дар, какъвто не е дава на другите човеци дара на мъдростта. Спомнете си, че има а, една среща в сън между Господ и Соломон и в момента, в който Соломон е запитан, какво искаш да ти дам? Той току-що е бил помазан за цар. Какво искаш да ти дам? И Соломон казва, ми дай ми мъдрост, за да мога да отсъждам правилно измежду този многолюден народ. И в момента, в който младия Соломон, вижте какво иска един млад човек, а, казва на Бога, че иска мъдрост, Бог му казва, аз не само ще ти дам мъдрост, ще ти дам всичко, което не би поискал, или не си поискал, а би поискал. И от този момент нататък, всъщност Соломон става един от най-знаменитите мъже в Стария Завет и може би в цялата древност. Твърди се, че никога не е бил раждан толкова мъдър човек, нито преди него, нито след него. Така, Соломон ще остане символ на мъдростта и всичко, което мъдростта може да докара на един човек. Тя може да докара богатство. Тя може да докара мир. Но може и да докара отчаяние. Защото Соломон, особено такъв какъвто ние го познаваме от книгата на Еклесиаст, ако това е той, разбира се, по въпроса много се говори, не се знае дали той го каза това нещо, дали той си го признава или някой пише от негово име, тъй като това е било похват, литературен похват в древността. Разбираме, че онзи, който увеличава много знание, увеличава и печал. И всъщност Соломон стига до един момент, в който неговата мъдрост почти го владява. Тъй като той започва да разбира до така степен сложностите на живота, че разбира всичко относително. И каквото и да кажеш, може и да не е така. Между другото, само мъдър човек може да стигне до това заключение. На всички останали, повечето неща в живота са им ясни. И искам да ви кажа, че ако един човек около вас или на вас самия или самата, ако някои неща са ви прекалено ясни и вие сте прекалено уверени в нещото, той е защото ви липсва мъдрост. Така. Мъдрият човек знае, че нещата може да са така, ама може да не са така. Мъдрият човек приема повече от една интерпретация на едно и също нещо и не е само това, той винаги мисли, че Абе, може, може пък и да съм прав. Не мъдрият човек винаги мисли, че е прав. И оттам нататъка. Истинската мъдрост тя никога не е арогантна. Защото разбира, че знанието е толкова голямо и, и човека е толкова малък, че всъщност той в своята черупка от а, а, костилка от орех не може да побере океана. Това е мъдреца. И всъщност има един момент обаче, в който човека се разпилява в многото знание. Това се случва с Соломон и Библията ни казва, че в последните години от своя живот той тръгва след боговете, започва да се покланя на боговете на, на своите а, жени. А знаете, че той имал много жени. Разбира се, повечето от неговите жени а, са му били а, мирни договори. Т.е. в древността е имало такава практика, за да се сключи мирен договор между два народа, просто царя на единия народ, който иска мир с другия народ, трябва да се ожени за дъщерята на другия цар, за да може, след като те вече стават семейство, да няма вражда в семейството. Макар, че дори в семейството винаги е имало връжди, особено ако имаш хиляда жени. Нали. Семейството ти е много голямо, нали, разбира и колкото да си миротворец, какъвто е бил Соломон, просто да умиротвориш 100 жени, 100 тъщи, просто, какво да ви кажа, това е мисия невъзможна. Както и де, Соломонов очевидно се опитал и накрая не е успял. Но а, има и една друга теза, аз само я хвърлям отново а, в а, типичния за мен стил, хвърлям бомба, за да, за да ви се взриви в главата и да започнете да мислите, тъй като пак ви казах, Мъдрият човек е мислещ човек. Мисълта му е будна и той не се приспива от идеята, че е научил, че нещо е така. Ами ако не е така? Така. Идеята е такава, че е напълно възможно Соломон да си е бил възприят като съвсем нормален и богобоязлив или богоугоден цар във времето, в което той е живял. Но след време, половин хилядолетие след Соломон, когато в Юда се извършва една сериозна реформа, религиозна реформа, която всъщност повечето учени, съвремени учени вече разбират, че е революция и не е връщане към добре отъпкани пътеки, а налагане на нови правила, според новите правила Соломон вече трябва да бъде обявен за неблагоугоден цар, заради свидетелство на неговия живот. Тоест, идеята, че Соломон се е развратил и в края на живота си е отпаднал, но се счита за един от добрите царе на, на царството, защото е построил храма. Заради това заради му, му добро дело ще го считаме за добър цар. Но иначе, в края на неговия живот трябва да го считаме за зъл цар. Това, вероятно, и аз съм много склонен да вярвам това. Нямам време да ви разказвам защо. Една по-късна по трактовка на еврейската религия налага необходимостта Соломон да бъде маркиран като царя с голяма въпросителна. Праведен ли е, не е ли праведен? Защото той вече не пасва на новата ортодоксалност. Това, което знаем за Соломон е следното. Той е обещан син. Така няколко от характеристиките на Соломон искам да ви напиша. Той е обещан син. Обещан е на Давид. А между другото Давид има много синове. Но на него му е обещан един конкретен син, който ще бъде просто престолонаследник. Няма да разпилее постигнатото от Давид, а напротив ще го утвърди. Така, а... Бог сключва завет с Давид. С втория цар на Израил, на 12-те племена, който е първия цар по сърцето на Бога. Знаете, първия опит беше Фалстарт. Саул. След това идва Давид. Давид получава обещание от Бога, което ние наричаме Давидов завет. Той ни е описан в 17 глава от първо летописи. Няма много пространство тук, просто ще го оставя така. Първа глава, Първа, първа, първа книга на летописите, 17 глава. От 11 стих надолу. Първо летописи, 17 глава, от 11 стих надолу. Се казва така. Когато се навършат дните ти, това са думи, които пророк Натан, придворния пророк на цар Давид, явно и негов близък приятел, защото в по-късни текстове ще разбереме, че около двореца е имало и други пророци, но Натан е бил близък приятел и придворен пророк. Натан идва и оповестява а, това, което е казано за Давид. Така, когато се надвършат дните ти и трябва да отидеш при бащите си, т.е. да умреш, ще издигна потомеца ти, забележете в единствено число, ще издигна потомеца ти след тебе, който ще бъде един от твоите синове и ще утвърдя царството му. Сега, това обещание както Давид, как, така и към Ония, който те първо ще дойде. Ще утвърдя царството му. Тоест, в този, в този завет, в този личен завет, Давид получава пророческо знание за това, което Бог ще направи за неговия е син. Много от тези неща самия Давид няма да доживее да ги види. Като, например, построянето на храма. Така, след това текста продължава с 12 стих, като казва така: Той ще ми построи дом и аз ще утвърдя престола му до века. Аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син и няма да отнема милостта си от него, както я отнех от онзи, който беше преди тебе. Между другото, Бог дали сбърка тук, става преценка, имайки в предвид, че Соломон ще тръгне след боговете на жените си и Бог ще трябва да го отхвърли? Не знам. Не съм достатъчно мъдър, за да го отгадна. И 14 стих казва така. Но ще го закрепя в моя дом и в моето царство до века. Престолът му ще бъде утвърден до века. Така, някой ще казва, ама тук става проза Христос. Така ли? Аз не видях. Тук някъде се споменава, че става проза Христос. Тук се дава конкретно обещание на един баща, който има много синове и се тревожи, кой ще бъде следващия. Значи, разбирате, когато нямаш избор, нямаш тревога. Когато имаш избор, имаш тревога. Колкото по-голям е избора, толкова по-голяма тревогата. Респективно, Давид се е безпокоял за това, дали ще разпознае, кой е следващия, който ще трябва да поеме щафетата на татъка. И разбира се, той трябва да търси човек по Божието сърце. Между другото, твърде вероятно е Давид да е смятал, че това е веселом. А веселом е имал всички качества това да се случи. Обаче, така. Нали, разбирате, Самуил, който трябва да, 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 помаже един от синовете на Есей, също мисли, че може би е първия или втория. А се оказва най-малкия. Така. Божите избори са изненадващи. Но, идеята е такава, че тук на, на Давид не му се говори с име. Той е оставен да мисли. С течение на времето разбираме, че става въпрос за Соломон. Интересно е, че за да разбереме малко повече а, по този въпрос, ние ще трябва да съчетаваме а, текстове. В втора книга на царете, дано да намеря текста, тъй като май не съм си го записал. Или всъщност не. Дайте ми секунда само да намеря този текст. А, Говорени се за това, че всъщност Соломон е обещан а, Соломон е обещан да, отново е в, втора, в 22 глава на първо летописи. Не е в книга на царете, извинявам се. Така, малко по-късно в летописи ни се, се дава един такъв много интересен текст, в който а, Давид, говори за, за това, че на него му е дадено името на човека, който ще го наследи. Тоест от многото си синове, той ще трябва да посочи един, който вече е избран от Бога. 22 глава на първа книга на Летописи, а, 9 стих. Се казва така. Ето ще ти се роди син, така, Соломон още не е бил роден, ще ти се роди син, който ще бъде спокоен човек защото ще го успокоя от всичките неприятели около него защото Соломон което означава мирен ще бъде името му и в неговите дни ще да мир и тишина на Израил той ще построи дом за името ми той ще ми бъде син и аз ще му бъда отец и ще утвърдя престола на царството му над Израил до века така тук не само е посочено конкретното лице а даже преди то да се роди му е казано името Соломон означава мирен. Така, той е син на обещание и е наречен мирен. Разбирате, че в Стария Завет имената разкриват съдбата на човека. В случая на Соломон това е повече от очевидно. Той е мирен. Първо, ще бъде много мирен човек и второ, Бог ще умиротвори всичките царе около него. Тоест, той ще е мирен не само за себе си, както е Моисей. Спомните ли си? Моисей беше много тих, много мил човек. И когато имаше една лидерска криза, Бог застава за него и казва, няма друг като него, такъв кротък като него. Нали? Обаче, народа около него беше размирен. За Соломон се казва следното. Не само той ще е мирен, а аз ще успокоя хората около него. И в този смисъл, Соломон е пълния контраст на Давид. Докато Давид воюва и меча му е постоянно в ръката, Соломон умиротворява и в ръката му е перот, да не казвам химикалка, тъй като химикалките не са били измислени тогава, в които той е подписвал мирни договори. След което започва 7-дневната сватба, разбира се. Но. <съща> Кой мъж не иска такива мирни договори, между другото? Но. <съща> идеята, идеята, идеята е такава. Че той е човека, чието име е дадено и той е мирен. Така. Понеже той е мирен, той ще бъде строител на храма. Строител. Строител на храмът. Да, извинете, моя гръцки. Така. <съща> строител на храма, в, което, в който Бог ще настани своето присъствие. Това е колосален момент. Моисей е строител на временния храм, Соломон е строител на постоянния храм. Но за тази цел, за да се построи храма, на Бог не му трябва само специален човек. Трябва му специален отрязък от човешката история. Храм не се гради във време на война. И затова Бог се обръща към Давид и казва, човек, много те обичам. Нали? По сърце си ми. И имаш едно страхотно желание да ми построиш храм, тъй като знаете, че желанието за построяване на храма е Давидово. Така. Всъщност Соломон само той е изпълнителя. Той е, всъщност, той е подизпълнител, така да се каже. Давид събра всичко, Бог му даде откровение за цялата архитектура, негово желанието, Бог му отговаря на молитвата и казва, виж какво, хем ти ще го построиш, хем ти няма да го построиш. Няма да си ти, защото си пролял много кръв, но ще си ти, защото ще е твоя син. Остави му, събери му нещата, нека той да го построи. Така, Соломон е не само специален човек, а той живее в много специален отрязък от историята на Израел. Време в което царството е изключително голямо. Това е златния век на, на Израел. Това е а, 10 век. 10-9 век преди Христа. И а, времето е прекрасно за построяване на храм. Така, фактически той на всичкото отгоре е мадрец. Така. И разбира се, благодарение на своята изваредна мъдрост, такава каквато никой преди него не е имал, той е и най-богатия човек, който е живял в Палестина и може би в околността. Така че, обещан син, мирен, строител на храма, мъдрец, богат, тъй като в, в притчите, знаеме, мъдростта говори, казва, търговията с мене е повече от злато, повече от сребро. Нали? Тоест, мъдростта донася тези неща. И затова мъдрият човек трябва да иска мъдрост, защото когато има, когато има мъдрост, той ще си ги спечели. Затова и в храма на Бога, между другото, е редно, ние подобно на мъдрия Соломон, на миролюбивия Соломоне, да не искаме средства. Да искаме мъдрост. А мъдростта ще ни докара средства. И между другото, забелязали сте, тук една скопка отварям, че съвременното, съвременното евангелие на просперитета. Е искане на средства, т.е. на готовия продукт, а не на мъдрост, чрез която те се добиват. Това, което е благоугодно е мъдростта. Тъй като мъдростта е трайна. Между другото, богатството идва и си отива. Моле се, изяжда, някой може да го открадне и така нататък. Но когато човек има мъдрост, той винаги може да придобива отново онова, което е спечелил. Така че, човека, който е получил нещо на готово без мъдрост. Той е като квачка, която мътя яйца. И никога не ги измътва. Пази ги не и нощем тия жълтици, значи. Страхува се къде да ги сложи. Страхува се на кой ги е дал. Страхува се дали ще му го върнат и така нататък. Мъдрият човек спи спокойно. Той ляга и си казва, дори да ме ограбят през нощта в най-дълбокия ми сън и да се събуда гол, на другия ден аз пак ще спечеля. Тъй като мъдростта е истинското богатство. И когато човек е мъдър, той се чувства трайно и uh, да, и предвидимо богат. Както и да е, да не се отплесва, защото тук има много неща да се кажат. Но най-важната титла, която е дадена на Соломон и забележете, дори Давид, човека по Божието сърце, не е притежавал, е това да се нарече Син Божий. Давид е имал правото а, да бъде избран от Бога по сърцето на Бога. Но едва след сключването на завет с дома на Давид, с самия Давид, Бог казва, че следващия цар Соломон ще се нарече Син на Бога. Бог казва няколко пъти категорично в двата текста, които ви дадох, 17 глава на Първо Летописи и глава, 22 глава на Първо Летописи, Аз ще му бъда отец, той ще ми бъде син. И макар, че нямаме текстове, в които Бог да се обръщал към Соломон с думите Син е мой, това вече се подразбира от самия завет. Така, той хем е обещан на Давид, хем Бог казва, Мой син ще бъде. И сега, вижте тук, тук вече е скрита, тук са скрити всички характеристики на нашия Господ. Сега, няма да ви превеждам от другата страна, за да ви покажа кое къде е в новия завет, това ще го отгаднете сами, защото всъщност аз искам да се насоча не толкова към лицето Соломон, колкото към един акт който е много важен в неговия е живот. Но идеята е такава, че тук вече имаме залегнала идеята за богочовечеството. Богочовечеството. Така Соломон по плът е на Давид, но по дух е осиновеният син на Бога. И в този смисъл той има двама бащи, по човешка природа и по божествена природа, а има нещо такова. Лично аз искам да Вярвам, искам и се да вярвам, че всъщност усиновлението на, на Соломон идва с момента, в който Бог му дава мъдростта, тъй като мъдростта е проявата на Светия Дух в живота на, а, на Соломон. Тоест, сам, самата мъдрост е проява на многообразната мъдрост на Светия Дух, който води Соломон и му дава свръхестествено знание и разбиране как да реагира във всяка ситуация. Така. Сега тези характеристики ще ги изтрия, защото ми трябва място на дъската. Искам да ви заведа към първата глава от трета книга на царете. Текста, който ви посочих. А, така, ще ви прочита от 28 стих до 39 стих тази характеристика, т.е. това събитие ще му направя сравнителен анализ с Новия Завет в две части, тъй като тази ситуация е много сложна и има доста детайли. Така че днес започвам с първата, а след Велик ден може би ще продължа с втората. Те, че пишете си записки и си оставете, ако в тефтерите си имате празни листа, просто оставете един празен лист, тъй като след няколко седмици ще трябва да запълните втората част от едното, едно и също събитие. Така, а, преди да започна да ви, да ви чета, да ви кажа за какво става въпрос. Давид е много стар и той вече е на умиране. А, първата глава на, на трета книга на царете започва с идеята а, за това, че той е изтивал. Явно не е имал добро уросяване, залежал се е и е изтивал. И има едно търсене тук на млада жена, която да лежи до него и да го стопля. А, след което, в следващия момент се говори, че един от неговите синове на име Адония, това е от петия стих надолу, а, се възгордя и се самоназначава за цар. Като прави един банкет, на който а, извиква своите, извиква своите а, братя от а, другите жени на Давид, извиква пророк, извиква свещеник, всички фактори са необходими, той да стане следващия цар. И всъщност, той разчита на банкета и на храната, която ще даде на хората, за това да получи царството си. Вие знаете, че а, в общи линии всички хора, които се кандидатират за президенти, за министър-председатели, за депутати. Те дават обещания и две-три кебабчета като предястие за обещанията, които ще изпълнят след като ние ги избереме в парламент или там където и да е било. И в общи линии хората гласуват заради кебабчетата. Това се случва в България всеки ден. Само да ви кажа, това е стар еврейски модел. Ето ви го тук в първа глава на Трета книга на царете. Така, фактически тези хора излизат извън града и правят една голяма тумбалумба. И Натан, който разбирате, има много голяма грижа към Давид и който е придворния, а, придворния пророк, освободил обещание към Давид и който е станал посредник на завета между Бог и него, който от името Божие му е казал, аз ще избера а, син, чето име ще бъде Соломон, той ще бъде а, човек на мира, той ще бъде строител на храма, нали? Той е който, в който аз благоволявам. Соломон вече е младеж. Обаче, Соломон не участва в това партия и той не е, той не е самоназначилия се цар. Натан, разтревожен, отива в царската стая и казва царю, един от твоите синове, както казахме, Адония е неговото име, е събрал голяма група от хора, събрал си е войници, направил си е колесница, извикал си е пророк, извикал си е първосвещеник, прави голямо огощение и казва, че е цар. Ти ли му каза да го направи това нещо? И Давид разбира, че той е в една много неловка ситуация. Сега, в цялата тая ситуация, майката на Давид, на, извинявам се, на Соломон, Вицаве, която е жена на Давид при едни много странни обстоятелства, сега няма да ви ги разказвам, чето първо дете умира като наказание за тая незаконна връзка между Давид и нея. Сега, разбирате, че в а, всички древни царства царя е можел да има, която жена си пожелае. Значи, тя е, царя идва при нея, казва, лягай тука. Тя не може да каже, даже ама аз съм женена. Няма такова. Царя е казва, свали пръстените, не си женена вече. Така. В този смисъл, до някаква степен Вицаве е потерпеша. Но интересно е, че тя се оказва жената на любовта на, на Давид. Между другото, Бог е уникален в това не просто да ни дава втори шанс, а от най-сериозните трагедии в живота да направи нещо феноменално красиво. Това го може само той. Но искам да ви кажа, това, че той го може, не го слагайте сметките преди да започнете нещо. <съща> не може да изиграеме Бога. Така ли? Така. Бог е сърцеведец. Което означава, че ти ако го сложиш сметката, той вече е сложил друго нещо. Сметката и почва една игра на шах с Бога, в която ти винаги ще бъдеш шахматиран и то с пешка. Така. Та всъщност, Вицаве влиза при Давид и му казва, царю, ти ми каза, че моя син ще царува. Той не казва нищо. Мълчи си. Тя излиза. В момента, в който Натани идва и му казва, Виж какво, от тук става голяма дандания, един от синовете ти се е самоназначил за цар, ти ли благоволи в това нещо, Давид казва, Веднага ми извикайте, вицеве. И от тук нататък започва историята и аз ви я чета. Казахме, Трета книга на царете, първа глава от 28 до 39 стих. Тогава цар Давид в отговор каза: Повикайте ми, Вицаве. И тя влезе при царя и застана пред него. И царят се закле, в името на живия Господ, който избавил душата ми от всякакво бедствие, както ти се заклех в Господа Израилевия Бог и казах, че синът ти Соломон ще царува след мене и че той ще седи вместо мене на престола ми. Така ще направя днес. Тогава Вицаве се наведе с лице до земята, поклони се на царя и каза: Да живее господарят ми, цар Давид до века. Е, той не може да живее довека, защото умира, и... но това е израз, разбирате. Така. Тогава каза цар Давид, повикайте ми свещеника Садок, пророк Натан и Веная, юдаевия син. И те доведоха при... И те дойдоха при царя. И царът им каза, вземете със себе си слугите на нашия господар, качете сина ми Соломон на моето моле и го заведете долу в Гихон и свещеник Садок и пророк Натан, нека го помажа там за цар над Израил и за свирете стръби и кажете, да живее цар Соломон. Тогава се качете тук, след него и нека да дойде и да седне на престола ми, защото той ще царува вместо мене и аз го назначих да бъде вожд над Израил и над Юда. А Веная, юдаевия син, в отговор на царя рече Амин, т.е. така е на еврейски, или да бъде, така да повели и Господ, Бог на господара ми царя, който е бил Господ с господара ми царя, така да бъде и с, както е бил а, с Господ с господара ми царя, така да бъде и с Соломон и да направи престола му още по-велик от престола на господара ми цар Давид. И така, свещеник Садок, пророк Натан и Веная, юдаевия син, с херетците и фелетците слязоха и качиха Соломон на цар Давидовото моле и го доведоха в Гион. И свещеник Садок взе рога с мирото от чатъра за срещане и помаза Соломон. И засвириха с тръба и целия народ завика да живее цар Соломон. Да живее цар Соломон. Така. Първия, първото нещо вече е изведено. Бих искал да ви говоря за, за Соломон като пред образ на нашия Господ Исус Христос и за това конкретно събитие, в което Соломон бива а, помазан за цар над Юда, от което племе произлиза рода му, разбира се. И разбирате, че Давид първо е бил помазан за цар на племето Юда, а след това на племенната конфедерация, наречена вече Израел. Така че поетапно. Давид казва цар на Юда и цар на Израел, т.е. цар над всички. Тоест, .е. в този текст, ние първото нещо, което виждаме, е волята на Давид. Който в случая е бащата. Волята на бащата. Затова кой да бъде сина, който ще го а, наследи. Така, казахме, че волята на Давид е сина на Висаве, а, на една от неговите съпруги, Соломон, втория син от нея да бъде цар на Израел. Тук ясно имаме изказване на, на Божията воля, за това, че а, на, тоест, на, да, на, на волята на Давид, която е всъщност Божията воля, за това, че Соломон е този, който трябва да царува. Сега, в Новия Завет имаме акт, в който Бог Отец посвочва първо Своя възлюбен син. Това е момента на кръщението за нашия Господ, река Йордан. В Йордан. Така, това е моя възлюбен син. Това е моя възлюбен син, в който е моето благоволение. Така, всички онези, които искат да следват волята на Бога, всички онези, които подобно на, на а, пророк Натан, на първосвещеника Садок и на този мъж, който не знаем какъв е, явно е бил а, придворен приближен, Веная, юдаевия син, който между другото е единствения говорещ тук с, с царя... А, който се отъждествява с тези хора, които искат да разберат каква е волята на царя, на царя за него е престолонаследник, на в Евангелието ще станат последователите на Христос, ще станат а, учениците на нашия Господ, които са чули Божието категорично посочване. Това е моят възлюбен син, в него е моето благоволение. Тук, разбира се, на мен ми се иска да прибавиме няколко новозаветни текста. Единия е в Филипяни, 2 глава. Втора глава от 9 до 11 стих. Това е текст, който вие много добре познавате, в който се казва, че Сина Божий, който слиза от небесата и става човек, умира на кръст и се казва, и като го превъзвиши, Бог му дари име, което е над всяко друго име. Име над всяко друго име. Какво значи име над всяко друго име? В контекста на Соломоновата история това е да бъде цар. Той не получава ново лично име. Той получава име, е, което е титла. И между другото в стария, а след това и в новия завет името е Помазаник. Името титла. Ако сте забелязали, днес ние наричаме Исус от Назарет Христос, като че ли Христос е второто му име. А всъщност, това е име титла ние наричаме Исус от Назарик, от Назарет помазаника. Христос на еврейски означава помазаника. Но отново за нас това вече функционира като титла. Имаме един единствен помазаник. На много хора духа Божи е даден, но на него е даден без никаква мяра. Тоест целият дух на Бога е даден върху него и той е помазан за какво? Да изцелява? Беше ли помазан да изцелява? Добре, пророците Изцеляваха ли пророците, освобождаваха ли хора от демони? Някой от тях да е бил наречен помазаник? Така, помазан да царува. Това помазание е много, много, много категорично. Той ще може всичко, което са можели предишните хора, пророците, мъдреците, първосвещениците. Той ще има всичките техни дарби, ако така мога да кажа, всички проявления на духа, но той ще има едно ексклюзивно право. Да бъде цар на царете и господ на господарите. Това именно и се разкрива в 19 глава от книгата на а, Откровението. Откровение 19. Небето се отваря. Забележете кръщението небето се отваря слиза духа над Христа. В 19 глава на Откровение обаче небето се отваря и сина Божий слиза. И се казва, че а, една от титлите, която, което му е, която му е дадена е Цар на царете и Господ на господарите. Тоест, а, знаете ли кой е бил Цар на царете и Господ на господарите във времето на Исус? На земята. Да? Римския, император. Римския император. Значи, юдея може да си има цар. И ние знаем, че има такъв. Но той е сложен от върховната власт. Тогава целият свят е бил в римски, така да се каже, в римски ръце. И всъщност цар на царете и господ на господарите е бил римския император. Всички останали са били в една структура под него. И сега, интересно е, че когато Исус се явява, той е декориран за Божий син, това е моят възлюбен син, Първият човек, за който се казва подобно нещо е Соломон. И оттам нататъка се казва, в него е моето благоволение. Той получава име, което е над всички имена, което е Цар на царете и Господ на господарите. Преди Христос, това е много важен момент да се отбележи, важен е за вас, защото ще ви подреди в една структура знанието, което имате за Библията. Преди Христос да получи тази титла, света е управляван от ангелски сили. Говорим за. Ангелско присъствие за духовно присъствие, което управлявало земята. Света е бил раздаден на ангели, които са били ангели на народите. Затова, да кажем, в 10 глава от книгата на пророк Данаил има битка между така наречените князе, които са духовете или ангелите, управляващи народите. Персия, Гърция, Юдея. Там се казва, че Михаил е княза на юдеите. Така, фактически, ангелските сили. Те управляват по, по Божия воля. Но от Христос нататъка властта в ангелското пространство, в небесното пространство се насочва към един единствен, който става Цар на царете и Господ на господарите. Около Великден ще ви обяснявам за това как всъщност властта на а, това, което а, Павел нарича а, сили и власти, идва в ръката на Господ Исус Христос. И в този момент всъщност около него се съсредоточава. Цялата власт, както на небето, така и на земята. Това е ексклюзивен момент. Това е, това е момента, който преобръща съдбата на, на човечеството като цяло. Цялата власт на небето и на земята се, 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 се съсредоточава в онзи, който е наречен Син Божий. А, който получава имена на всяко друго име. А, между другото, също има един подобен текст, който звучи много като филипяни. Той е в ефесяните. Първа глава от 19 до 22 стих. Първа глава, 19, 22. Това отново е един пасаж, в който се казва, че Бог извисява своя възлюбен син в небесата и, и казва така, и му дава име, което е над всички други имена, с които се назовават същества. Не само в сегашния, но и в бъдещия свят. Тоест, фокуса на Бога е изцяло върху Неговия син. Той получава както владичество, върховно, духовно и физическо владичество на света в този свят и в, негови, и в бъдещия свят. Считайте в бъдещото измерение на този свят, което ни наричаме Божие царство. Това е много важен момент да се отбележи. Разбира се, момента в който титлата е дадена на, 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 сина, ние не знаем, това е тайнство и то е нещо, което се случва в небето, но ако си прочетете пета глава на, пета глава на на откровението на Йоанн, ще разберете, че когато Сина Божия се явява пред престола на Бога, цялото небе запява и изговаря думите Достоен! Между другото, тези думи са се изговаряли, когато Първосвещеник първо влиза в службата си или когато Царът не е назначен вече в короноване, така да се каже. Всички трябва да, изказ... да кажа: да кажат достоен, достоен, достоен. И между другото, това е една древна традиция, която се запазила и до ден днешен в а, православната а, църква, когато се ръкополага а, човек в духовен сан, той трябва да бъде обявен за достоен. Като това всъщност достоен е зачитане на неговото достоинство. Това е име и титла, така да се каже. А, с която, която полага а, основите вече на неговото, на неговото служение. Сега, Искам и се да влезе в една втора фаза на нашите разсъждения, която е ключова за днешните ни разсъждения. Твърди се, че Соломон трябва да бъде помазан за цар, но забележете, извън Ерусалим. Царя вика те най-приближени му хора и казва «изведете Соломон и го заведете при потока Гион». Тоест, волята на бащата, на Давид, която а, рефлектира волята на отец за помазанието на неговия възлюбен син, е той да бъде изведен навън. Така че имаме извеждане на Соломон имаме извеждане на Соломон извън пределите на Иерусалим. Това е много интересно, между другото не съм проучвал достатъчно за да разбера дали това е било някакъв стандарт и каква е логиката на това извеждане на човека, който трябва да бъде а, ръкоположен или, или въведен в царско а, така, служение или а, бъде, да бъде разпознат за цар, защото трябва да бъде да има такова извеждане, защото ако обърнете внимание на, на, на началото на първа глава от трето царе, ще забележите, че брата на Соломон, Адония, който се самопървъзгласява за цар, също го прави извън рамките на града. И не само това, но се казва, а, че той е извел хора извън града, взел си е първосвещеници и ги е завел пред един извор. Сега опитвам се да намеря думите. При извора Рог... Рог... Ругил, деветия стих. Твърди се, че Адония се самопровъзгласява за цар извън пределите на града при извора Ругил. И забележете. Ругил в моята библия. Явно няма съгласие как се произнася тая дума. При това те евреите имат едни предихания, сега може би това, ако ме чуе някой еврей, как, еврей, как, как изговарям това имаше ми се смее, но както и да е, нали сме от дивата маслина, няма как, това, това е част от начина. Извеждане на Соломон. Сега, обявени са няколко, няколко неща, които трябва да бъдат забелязани. Така, извън града. Извън града и то на специфично място. Извора, гион. Извора гион. <към> Гихон е написано, но съм го чувал евреите да го произнасят като гион. Така. И а, тези две характеристики са изключително важни. Защо? Защото всъщност, когато нашия Господ идва, той не отрича, че е юдейски цар. И ако сте забелязали, има една табела, която е сложена над кръста му, Исус Назарянина или Исус от Назарет, юдейския цар, написано е на три езика. И между другото, знаете, че първосвещениците искат тая табела да се свали. Защото те всъщност разбират, че това не е точно иронично. И те казват, всъщност, Нека да се напише а, само, самозваният. Спомняте ли си? Има, има такъв момент. Тоест, те са разбирали колко е сериозно това нещо, че Хем не е така, ама Хем е така. Нали? Така, фактически, а, както и да е, мисълта ми е такава. Тук има един момент, в който, както цар Соломон е изведен извън града, и той е помазан инкогнито, без хората в града да го видят това нещо. По същия начин, всъщност не по същия начин. А, а, това е сянката, а това е реалността. Исус Христос твърди, че е цар пред Пилат, казва, но Моето царство не е от този свят. Нали? Така, т.е. Исус Хем твърди, че е цар, Хем обаче твърди, че няма да бъде а, назначен за такъв в Ерусалим. И в този смисъл Пилат трябва да се успокои, макар че трябва да бъде неспокоен. Но на първо време може да се успокои. Има няколко дена, в които може да релаксира. Защото Исус не претендира за царство. Или поне, той няма да измести Пилат, който е губернатора на, на, на римската власт, суверенната власт в Рим. А, нека да ви, да ви прочета един текст, който, в който Исус говори на своите последователи, които между другото го наричат Месия или Рави за това какво ще се случи с самия него и къде той ще получи царската си власт. Евангелието по Лука, Евангелието по Лука, нека да намеря текста, преди ви го каже. 19-та глава. От първия стих надолу ни се разказва как Исус, след като се е самопоканил в дома на Бирника Захей, свидетелства, че изкуплението на този дом е дошло. Защо? Защото докато си разговарят около маста, не знаем какво Исус е казал на Захей, не знаем въобще дали се обърнал директно към него, изобличавал го е и му е казвал като Ян Кръстител, покай се, рожба е хидна. Нали? Нямаме съдържание на разговора, но се казва, че Захей става от масата, Отива при сейфа си, отключва го, взима пари и казва, ако съм крал от някой, ако съм ощетил някой, връщам го четверократно. И тогава Исус казва, сега настъпи спасение за този дом, защото и този е един от Аврамовите синове. И вижте какво се, каже, какво се казва а, в 11 стих. И като слушаха това, той прибави една притча, защото беше близо до Иерусалим и те си мислиха, че Божието царство веднага ще се яви. Сега разбирате, че за евреите Божието царство върви ръка, ръка, ръка за ръка с царя. Значи имаме ли цар, имаме царство. Нямаме ли цар, нямаме царство. Появили се царя, влезе ли във властта си, царството започва. И сега, те си мислят, че царството идва. Защо? Защото Исус е близо до Иерусалим, Т.е. Те какво си мислят? Колкото по-близо идваме до Иерусалим, толкова по-скоро наближава царство, защото Исус ще си изтопоса на центъра в Иерусалим или в храма и ще каже Аз съм. И оттам нататък започва битката. Която в много бързи а, темпове ще даде цялата власт на Исус. В Евангелието на Йоанн между другото, след на храмето на пете хиляди човека, се казва, че една група от Ерусалим, или по-скоро една група мъже, дойдоха и искаха да го направят цар в Ерусалим. Но той мина и между тях и изчезна, така да се каже. Което ни дава да разбереме, че около Христос е имало доста политически искри са хвърчали и много хора са опитвали да го вкарат в рамките на своите разбирания. Те са си казвали, ако той е царя, царството идва. Само да влезе в Ерусалим, край тук на село няма как да е цар, разбирате. Но влезе ли в столицата, където е храма и където са царските палати, това ще се случи. И сега, понеже това няма да се случи по този начин, Христос им казва една притча. За да им подреди теологията. Им казва следното. 12 стих надолу. Лука 19. За това каза, някой си благородник отиде в далечна страна, за да получи за себе си царска власт и да се върне. И повикаха десетимата от слуги, и повика десетима от слугите си и даде им 10 нас и рече им, търгувайте с това, докато дойда. И притчата продължава. Така, в нашите църкви обикновено се говори за раздаването на талантите. Но нищо не се казва за мотива за раздаване. Мотива е следния. Според тази прича е следния. Благородника, който в случая е самия Исус, хората трябва да го разберат много добре, ще отсъства за известно време. Той ще отиде в чужбина. Но понеже е мъдър, иска, докато го няма лихва от това, което има, нали. той раздава на своите слуги талант. Им казва, таланта, разбирате, че това е а, мярка за тежест на, на скъпи метали, каквото е златото, да кажем. Тук не говориме за талант да свириш на цигулка. Така, той им казва, търгувайте с тях, защото оговаря, не може да търгува в смисъл, той може да, нали, да, да, да свири някъде и някой да му къса билечите за представление, но не това се има в предвид тук. Така, господаря, раздава имота си, обаче той очаква като се върне да намери лихва. Сега, нека да, изме... да не изместваме центъра, което обикновено се прави. Защо това нещо е направено? И всъщност, нека да видиме като какъв тръгва благородника и като какъв се връща. Като какъв тръгва благородник? 12 стих. Благородник. Знаете, благородника е някакъв царски велможа, да кажем, аристократ, земевладелец, рубовладелец и така нататък, заможен човек. Но се казва, че той ще отиде в далечна страна. Далечна страна, за да получи за себе си царска власт. И от тази далечна страна той ще се върне вече като цар. Не на далечната страна, а на страната, от която е тръгнал. Тука ли сте? Проследявате движението, нали? Благородник се връща като цар. Цар на страната, от която е тръгнал като благородник. И затова всъщност Исус с тази притча обяснява на своите ученици, че ще има време между тръгването в чужбина и връщането. Защото разбирате, че пътуването в древността е отнемало време. Не можеш с един самолет да прелетиш за 3 часа до Лондон и в същия ден, след като си се постригал и си направил маникюр и педикюр, да се върнеш. Той им казва далечна страна, което означава, че тук ще има пътуване и дълго отсъствие. И самия той не може да каже колко. Затова казвам, бдете и молете се в, друга, в другата версия на притчата, защото не знаете в кой момент господаря ще се върне. Само, че той път господаря ще се върне като цар. И сега, още тук разбираме, че всъщност, това вече го имаме унагледено в идеята, че Соломон е трябвало да бъде изкаран извън града. Да бъде изведен извън града. По същия начин, Христос трябва да бъде заведен в небето където да получи своята царска власт. В този случай небето е далечната страна, в която той трябва да отиде като благородник и откъдето трябва да се върне като цар на земята, от която е тръгнал. Сега, интересното е другото нещо. Извън града, обаче, казва се на едно конкретно място, изворът Гион. Така, вече разбрахме, че а, а, този, който е претендент за престола, също прави нещо аналогично. Те хора, тук вярва, има някакви убеждения. Има един много интересен момент, в който пророчески е предсказано в друг текст от Стария Завет, но тук го вмъквам като изпълнение на този текст в Новия Завет, в който се разказва къде всъщност човешкият син ще получи своята власт над земята. Това е разказано в Даниил 7 глава. Даниил 7 глава. В едно от нощните видения, Бог често говори на пророците си в сън, а не знаем дали са ние от типа на нашото нощно блянуване или това е някакъв тип, такъв екстаз, транс, ако щете, в който пророка изпада, за да вижда небесната реалност. На Даниил му се разкрива а, следното. 13 стих на 7 глава се казва така. Гледах в нощните видения и ето един, като човешкия син, идеше с небесните облаци и стигна до древния подни и, и доведоха го пред Него. Така. И в 14 стих се казва така. И на Него се даде власт, слава и царство, за да Му слугуват всички племена, народи и езици. Неговото господство е вечно господство, което няма да премине, и царството Му е царство, което няма да се разруши. Така. Къде се случва помазанието на този, който ще бъде цар на царете и Господ на господарите, все цар на всички народи, който е наречен човешки син? В далечна страна. Не бе. Така. Сега, нека да ви дам един детал, който може да се окаже много интересен тук в, в този аналог. Нека да видим какво се казва от 9 стих надолу. Гледах, докато се положиха престоли и древния подни седна, чието облекло беше бяло като сняг и космите на главата му като чиста вълна. Престолът му, огнени пламе, пламъци и колелата му плантящ огън. Обяснявал съм ви, че евреите вярват, че трона на Бога е колесница. И сега, вижте едно много интересно описание. Огнена река излизаше и течеше пред него. Милион служители по милион служители му слугуваха. Така във видението на Даниил, 7 глава, както казахме, 10 стих, от престола на Отец извира огнена река, която в 22 глава от Откровението на Йоанн е видяна по различен начин. Там тя е видяна като река на живот, която извира от престола. И следващия текст, който ви прочетох първо, за да ви помогна да си наредите пъзела, е следното. Човешкият син е възнесен в небето, застава пред престола на Бога и е помазан там, където огнената река извира от престола. И тук вече спокойно може да си направите сглобката. Рая, за който говори откровението на Йоанн, който е описан в 21-та и 22 глава на Откровение, особено в 22 града с престола, от който извира реката, дървото на живота, това е мястото, до което светиите ще има достъп и ще живее цяла вечност. Това е мястото, до което е заведен си на Божи, в 5 глава на Откровение, когато се появява пред престола. И там, пред престола, от който реката е или огнена, или чиста вода, като кристал, която е река на живот, е, е, е помазан Сина Божи и там Той получава власт над всички царства, за да царува. Това го разбираме, нали? Третото нещо, което е, а, при това помазание, имаме три лица. Единия е Садок, който е първосвещеник. Другия е Натан, който е, а, който е пророк и Соломон, Соломон, който е цар. Така. Тук изключваме Веная. Сега, а, защо го изключваме? А, защото в 34 стих, връщаме се пак към първа глава на трета книга на царете, Давид казва да извика тея тримата. Обаче в а, да извикат тримата, имам преди двеная, Садок и Натан, обаче в 34 стих се казва така, и свещеника Садок, и пророк Натан, нека да го помажат там за царнат Израил. Тоест това са, това са двете действащи лица. Единия е първосвещенството, храмовото свещенство, другия е пророчеството. Тоест имаме хоризонталното помазание, което е пророчество т.е. имаме свещенство по кръвна линия, имаме пророчество по вертикал, по хоризонта, т.е. по вертикала от светия дух. Това са двете власти в Израил, които имат право да назначават царе. И сега, Садок, Натан и Соломон. Така, в втория случай казахме, в случая на нашия Господ, имаме извеждането на Исус Христос в в небесни мечта, той е изведен извън Иерусалим, откъдето го очакваме да се върна като Цар на царете и Господ на господарите. И разбира се, там при реката на... Говориме за небесния град. 12 глава на... Прочетете си 12 глава на посланието към евреите, където е огнената река. там се събират трите божествени лица. Там, онзи, който помазва е отец, който в случая е изобразен от първосвещеника Садок. След това имаме Светия Дух, който е изобразен в лицето на пророк Натан и самия син, който е изобразен в лицето на самия Соломон. Имаме така наречената троица. Баща, Свети Дух и Божий Син. И следващото нещо, с което ще завърша тази първа част от сравнителния анализ, е идеята, че всъщност Соломон трябва да бъде помазан с миро, което е миро, взето от шатра за срещане. Значи това е. 39 стих. Свещеник Садок взе рога с мирото от шатра за срещане и помаза Соломон. И засвириха с тръба и целият народ каза да живее цар Соломон. Така. Разбирате, че според закона има един специален тип миро, който трябва да бъде употребян в храма, който е миро много специално от всичко различно. Миро. Свещеното миро е приготвено по особен начин. Значи това е казано, ще ви дам няколко текста. 29 глава, 7 стих на книгата на Изход. Изход 29.7 Това е момента, в който Арон трябва да бъде помазан със свещено миро. След това в изход 30 глава 22-35 ни се говори за специалния начин по който мирото трябва да бъде приготвено. 22-35 22-35 и в 40 глава 12-15 стих 40 глава 12 до 15 и имаме изискване Моисей да помаже със същото миро синовете на Арон, които ще бъдат продължители на, на неговото дело, ще бъдат свещеници и първосвещеници. Така, в тези три текста ни се казва, че а, в скинията, в шатра за срещане, има специално миро, което е използвано за миропомазание. Но в тези текстове разбираме, че мирото е използвано за две неща. Едното нещо е за помазване на всички свещени съдове в храма, които от тук нататъка ще бъдат за свещена употреба. И в текста, който се намира в изход 300 глава, ако не се лъжа, нека само да проверя, за да не ви заблудя. Макар, че знам, че вие сами ще си намерите текстовете. Да, 300 глава на изход, този пасаж, който ви дадох, 22-35 се казва следното. Нека да бъдат помазани свещените предмети с свещено миро и. Каквото се докосне до тях ще бъде свято. Тоест, казва се така, 29 стих, така да ги осветиш, за да бъдат пресвяти и всичко, което се докосва до тях, ще бъде свещено. Тоест, имаме идеята, че мирото не само освещава, а дарява на предметите, които освещава способността да придават святост на други неща, които биха се докоснали до тях. Дали? Това е един много важен момент което по същата логика означава, че когато Арон е бил помазан, той не само е бил осветен, а е можел чрез докосване да освещава нези, които се докосват до него. Тъй като той вече е свещен за Господа. Знаете, че той носи даже такъв белек на челото си. Нали? Но, мисълта ми е такава. Според тези три текста, мирото е използвано или за предмети в скинията, а после... Логически е било използвано и за храма, или за помазване на свещенство и първосвещенство. Няма нито един текст в Библията. Или поне аз не знам за такъв. Може да има, но аз, аз не съм го намерил все още. В който да ни се дават инструкции, че от същото миро, не друго, същото миро, което стои в скинията на свидетелството, трябва да се помазват и царете. В този случай имаме помазване на цар. който вероятно е бил помазан не само за цар, а за свещеник според чина на Мелхиседек. Тук вече имаме изпълнение на нещо, което е много интересно, от което имаме само фрагмент. Псалм 110. Ти си свещеник според Мелхиседековия чин до века. И разбираме, че всъщност това са думи, които Давид пророчески, пророчески разбира, че става проза за неговия син. И рече Господ на моя Господ. И рече Елохим или е, рече Яхве на моя Адонай. Адонай в случая е царя. Рече Господ на царя. Седни от ясно ми, докле положа враговете ти в твое подножие. И после, като твое подножие, след това казва, ти си свещеник до века поръчина Мелхиседеков, което разбираме, че е друг тип първосвещенство. Това е царското първосвещенство. И от тук нататъка не трябва да се чудите, защо в 6 и 7 глава на втора книга на летописите Соломон е този, който като първосвещеник принася жертви за освещаване на храма. Той е ръкоположен или помазан не само за цар, а за цар-свещеник. И така, когато идва нашия Господ, Ранната църква разбира че в него лице ние имаме не само цар, но имаме първо свещеник. Първосвещеник цар първосвещеник. Пър, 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 Затова писмото към евреите е организирано около идеята, че Исус е първосвещеник, но не според Ароновия чин. Защото за да бъде Аронов първосвещеник, той трябва да е от Левиевото племе. А ние знаем, че Исус е от Юдовото племе. От племето, от което е Давид. От племето, от което първият цар след Давид е наречен а, Божий син и е ръкоположен или помазан по-скоро не само за цар, а и за първосвещеник. Това нещо се прави с мирото, което излиза от, от рога, държано в, в скинията. В Новия завет това нещо не е описано, защото това е небесна тайна. И вие разбирате, че това, което е станало в, в далечна страна, там където няма пратеници от нашата страна, няма как да бъде видяно и трябва да бъде разбрано само от догадки. Например, след своето възкресение Исус се появява. И казва на своите ученици, даде ми се всяка власт на небето и земята. Значи разбирате, че според неговия разказ това въвеждане в царско служение вече се е случило. Нали? Но в същото време църквата по-късно разбира, примерно в, посланието, към, в посланието, към, посланието на Йоан, да кажем първото послание на Йоан, Исус е наречен Ходатай. В, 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 в еврейската нация има един първо Ходатай. Който влиза в света е светих в един ден от годината, за да ходатайства за народа и да измоли умилостивение. И това е Първосвещеника. Тоест Исус Хеме видян като цар, Хеме видян като първосвещеник. По каква логика е възможно това? По тази логика, 110-я Соломон е избран за цар първосвещеник. Споречина,. Мелхиседеков. Друг път сме говорили, а, прочетете си битие 14 глава, ако не се лъжа. Среща между патриарха Авраам и Мелхиседек, който е цар на Салим, а, който е първосвещеник на, на Всевишния Бог и как Авраам му принася десятък да и той го черпи с а, хляб и вино. Това е един а, храмов ритуал, който след това ще се повтаря постоянно в, в а, святото място на храма, но. Много важно е за нас да разбереме, че Исус е помазан за цар Първосвещеник. Т.е. той отива в небето не само за да получи власт над небето и земята, а за да ходатайства за всичко, което е в небето и в земята. И заставяки пред престола на Бога, той да олицетворява цялото творение. Във втората част на това изследване ще ви покажа какво се случва от момента, в който Талпата казва да живее цар Соломон. Това е момента на голямото завръщане. Това е момента, в който а, в продължаващите събития и, и хода на събитията разбираме, че е разказана християнската есхатология. Тоест .е. нещата такива, каквито ще се свършат, ще се случат в края. Тоест проявлението на нашия Господ. И завършвайки последно нещо само да кажа. Имайте в предвид, че сега това е груба генерализация, но го имате в предвид. Когато четете историите на Давид, трябва да знаете, че Давид изобразява момента преди сина Божий да влезе в небесата. Тоест неговото явление, първото му явление. Докато Соломон като цяло изобразява Христос във второто му явление. В първото явление имаме битка за изкуплението на човечеството, имаме Духовни битки, които на нас ума ни не може да го представи. Си го представи как си на Божие воювал и всъщност той им казва: Видях сатана да пада от небето и така нататък. Последната фаза е умирането на кръста, разбира се. Но от момента, в който той вече влиза в небесата, влизаме в друга епоха на царството. Влизаме в друга роля на царя. И Соломон, който е символ на мира, вече говори за това, че битките с враговете са спечелени и започва царството на мир, което ние смятаме, че ще трае най-малко хиляда години преди Бог да претвори небето и земята и да започне неговата вечност. Така че за тази вечер е това. Благодаря ви за вниманието. Нека да се изправиме и да имаме една последна молитва. От една страна, с тази поредица от получения ми се иска да, да, ви дам да разберете, че в Библията има много неща, които винаги са си били там и са очаквали да вземете лопата и да ги изкопаете. От една страна ви давам неща на готово, но от друга страна ми се иска тея на готово неща да разберете, че съвсем не са всичко, което е там. Аз само ви загатвам наличие на, на грандиозни неща, които стоят и чакат а, ученика на Господа да ги намери. Така че много ми се иска с тези получения не да приспия, приспия интереса ви, а да го запаля. Сега, дали ще се умея да го направя, това вече не мога да ви кажа. Това е опит. Нали? А, но, за пореден път използвам възможността да ви кажа. Скъсайте си библията от четене. Тя, тя може да е в две състояния. Или праша се, защото никой не я е пипа, или да е скъсана от четене да е почертана, да е с препратки, които самите вие сте си направили и да имате един бележник, който е верен партньор. А, това е ваша задача. Ако, ако това го имате, уверявам ви, вашия християнски живот ще бъде много по-вълнуващ. Другият тип християнство, който може да изповядате, е постоянни болешки и постоянно Боже дай ми. Но, Словото Божие е влага за костите ни. Повярвайте ми, ако четете Библия, ще бъдете по-здрави. Ако четете Библия, ще бъдете по-спокойни. Ако четете Библия, ще бъдете по-мъдри, ума ви ще цепи, ще сте споко... способни да взимате решения. И между другото, ако тренирате ума си да мисли около това нещо, много молитви няма да се случат, защото тогава няма да има нужда от това да кажеш, Боже, кажи ми, тъй като вече ума, който е Христов в тебе, ще го е отгатнал. Така че, църква, дайте да, да копаем. Господи, тази вечер ти благодариме за богатствата, които се скрива в Твоето Слово. И ти благодариме за това, че ти ги изваждаш на време. Аз те моля, Господи, ти да ни помогнеш да, да разбереме колко великолепно е Твоето Слово и как а, всичко сочи към едно единствено нещо, че Исус е Господ. Той е Господ на господарите и цар на царета и владее всичко, което е на небето и на земята. И ние сме Негово притежание, изкупени с Неговата кръв, ние сме царско свещенство, ние сме народ, който е за Негова слава. И тази вечер аз те моля. Дай желание на народа ти да чете Твоето Слово, в което Ти си разкрил вечните истини. И дай ни дух, за да разбираме Писанията. Всичко това се молим в името на Исус нашия Господ. Амин.